земеделието. Сега, бившият главен секретар на МВР Живко Коцев от свидетел стана обвиняем по разследването за контрабанда. Софийската градска прокуратура му повдигна обвинение за участие в организирана престъпна група заедно с още четирима. Коцев е на свобода срещу парична гаранция от 20 000 лева. Вдигнаха ли ви обвинения? Заедно с адвокат Доковска нямаме абсолютно никакви съмнения за това, че, както и да ви звучи, въпрос на време е да докажем нашите твърдения, нямаме никакви съмнения, че господин Коцев не е извършил абсолютно никакво престъпление. И ви моля, ако сте коректни журналисти, когато дойде време да се прекратява обвиненията срещу него или да бъде оправдан със същия ентусиазъм, тогава пак да присъствате и тогава пак да задавате въпроси. Продължаваме темата тук в студиото, заедно с Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията и Филип Гунев, бивш заместник министър на вътрешните работи. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Докъде стигнахме в цялата тази сюжетна линия, в която имаше теч на снимки, пудел с пачки, спецакция в агенция Митниците, оттам започна всичко, Петя Банкова, която е задържана, господа с фамилия Димитрови, баща и син и така нататък, и така нататък. Паскал, за когото също се говореше, контрабанден канал и така нататък. Какво виждате в момента и всъщност изненадва ли ви, че от свидетел доскорошния главен секретар на МВР стана обвиняем? Заповядайте, господин Гунев. Според мен шоуто ще продължи още поне 2 месеца до изборите. Имаме така и парламентарна комисия. Това пропуснах да кажа, да. Парламентарна комисия, която ще поддържа огъня 2 пъти седмично или там колкото се събира. Шефа на ДАНС говори също, господин Тончев. Да. Те, за мен там изказванията повдигнаха повече въпроси, отколкото отговори. Той не отговори на много от въпросите, които му зададоха депутатите. Кои са за вас въпросите, които не получих отговори, и след това ще ви върна на шоуто, защото го определяте като шоуто, което ще продължи цялата тази картина. Да. Първо, въпросите. Ами, един основен въпрос, който не отговори, е защо след като е от 2022 върви такова едно разследване. Той изброи, може би, над 20 или 30 души. Това са областни директори на МВР, на главна дирекция национална полиция от регионални дирекции. Нали? Огромно количество хора, плюс 10 магистрати, които би трябвало да са в... Той каза, че някакви от тях са или с повдигнати обвинения, за други не знаем, а за са, или като свидетели. Но през всичките тези 2 години не е бил уведомен нито един от министрите на вътрешните работи, че областни директори имат такива контакти. Не е бил уведомен министър... Основният въпрос беше защо не е уведомен министър-председателя. Защото той може да има съмнения за министър на финанси, за министър на вътрешните работи, но той е подчинен на министър на председателя и как е спестил на министър-председателя такава масивна корупционна схема с толкова много висши държавни служители, той не можа да отговори. Един вид едва ли не така вменяваше, че и министър-председателят е бил част от цялото. Това не го каза, но това излезе, тъй като не можа да обясни. Не можа да обясни защо ГДБОП никога не е била... Чак след като е направена реализацията, ГДБОП е била информирана, а се оказало, че ГДБОП също са разследвали някакви хора по ниските нива. Цялото му обяснение за тази организирана престъпна група, сега към която е привлечен и Коцев, вървеше във всякакви посоки. Първо били само двама, след това пък този Паскал, той се появява, не беше казан, че е член, че дейността на групата била в други европейски държави. Пък сега изведнъж от началото на тази година почнала да иска да прави нещо през България. Тези другите двама не се разбра те дали са имали в други европейски държави. Въобще вървеше много умешен разговор, в който дългогодишните връзки, нали, и на Живко Коцев, и на другите, някакси не можаха да... След малко ще ви върна на вашето определение за това, че шоуто ще продължи. Господин Безлов. Значи това, как да кажем, добре продаваема тема е, нали, като кажете контрабандни канали, нали, в смисъл продължаваме да
да ни харесва темата. Нали, зрителите гледат, както се казва. И някакси ми прилича тази предизборна кампания на тази, която се водеше 2013-та. Тоест, вие виждате политически нюанс в цялата тази сюжетна линия? Да, поне линия. Така се развива до момента. Сега други проблем е, че ако погледнете за тези 34 години, аз не се сещам директор на митница да е с повдигнато обвинение. Никога. Да, имало е регионални, имало е цели смени митничарски, които са задържани с повдигане на обвинение, но на такова ниво не сме имали. Тръгнахте да правите аналогия. Плюс нали, главен секретар. Ако тогава не е 14-та, примерно имаше, ако си спомняте, Флоров, имаше, изтекаха записи на Борисов с градския прокурор на София и така нататък. Тоест, някакси тогава човек остана с прешение за една така подготовка и се случва все в четвъртък, през седмица. И се поддържаше една такава... Струва ми се, че същия сценарист имаме в случая. Но това е, как да кажем, просто аналогия. Същия сценарист като креативно си имате предвид, или? Да, нямам много въображение при него. Между другото, 2013-та, аз понеже тогава бях... Тогава той Филип беше в служебния кабинет. И точно така подобна ситуация. Някакви излезаха, нали, този с отверката, там с... Да, с автомобилите, да. Беше, нали, така, зранично беше. Росен Желязков тогава го обвиниха за тези бюлетини, нали, и всичко тогава беше... Тогава имаше Костин Брод, ако си спомняте. Да, да. Но всичко пак... така на вътрешните наблюдатели виждаха конспирацията, нали, която се сервира, но на публиката беше много трудно да навлезе в техническия детайл, за да прозре. Добре, ако влезем в хипотезата, която така и двамата сякаш споделяте, ще си позволя да го кажа, поправете ме, ако честна, греша. Истината, кой го прави това? Кой разиграва този сценарий? Нещо, което не съм много съгласен с Филип. Има следния такова начин. Първо, нямаме един министър-председател от 22-а. От 22-а година имаме няколко министър-председатели. Тоест, тук действително има някакъв проблем. И все пак, да кажем, приемаме, че част от министър-председателите са на президента. Така. А президента всъщност назначава директора, председател на ДАНС. Тоест, какво казвате, шефа на ДАНС би следвало да информира президента, а не министър-председателя или какво? Или би трябвало и президента, и министър-председател, който президент е избрал. Трябва да ги преброим колко са служебните министри. Да, няколко бяха. Да. Така че тук не ми изглежда странно, действително. Малко беше обявил на президента, то тогава президента, знайки тия неща за Живко Коцев, нямаше да издаде око за неговото назначаване. Не, аз мисля, че това, което бе казано, Живко Коцев се влиза в един по-късен период, вече като главен секретар прави тези срещи с така, областните директори. Ако има оперативна информация, че се разследва, работи по подобни съмнения за престъпления спрямо Живко Коцев, той щеше ли наистина да бъде назначен от президента за главен секретар? Сега аз не разбрах от тази версия. Аз разсъждавам над хипотезата на... Разбрах от тази версия дали Живко Коцев познава въпросното семейство Димитрови преди да стане главен секретар. Да. Дали го признава още като директор на ОДД. На областна дирекция, разбрах, да. И аз. Да, той така каза. Да. Не само той. Той заяви, че всички областни директори, които са покривали КПП-тата, Русе, Калотина, Видин и така нататък, и по турската граница, това значи областните директори на Хасково, Благоевград, София, Видин и Русе, всичките са били в контакт с... това семейство, те всичките някакси са контролирали и митничари, и полиция, и граничари, или са поне са имали влияние върху назначения. Нали, изглежда като... моето подозрение, когато се постави една така мащабна някаква конспирация, нали, и то винаги това е продаваемото на публиката, 2013-та, нали, те ти сервираха ни такива мащабни конспирации, където
трябваше десетки хора да участват, както и сега, нали? Да, това да, стана ми интересно, стотици. Обаче да оставим господин Безлов да се доизкаже по отношение на Живко Коцев и назначаването му за главен секретар и изобщо там съмнението, че такава информация е стигнала, може би? Да, аз всъщност действително има много противоречия в това, което се казва. Въпросът е, аз останах с впечатление, че той, правейки тези срещи на областни директори с въпросното семейство, представяйки ги като помагащи, нали, оттам започва темата за участието му. Сега, какво има в кориците? Ние всичко това, между другото, което си го говорим, за Паскала, за цигарите, които коментираме, че са, има задържани, има минали задържани в Румъния и така нататък. Всичко това го знаем от изпусната информация в медиите. Ние нямаме детайлен, например, пиар съобщение, което каза 1, 2, 3, този, този, тогава и тогава и така нататък. Сега в този това парламентарна питане, което имаше към Живко Коцев, това, което се виждаше, че той се опитва, нали, да избегне част от въпросите. Примерно той казва, добре, защо сега? Нали? И неговият отговор е, ми вие какво искате след един месец и половина преди изборите? Нали? Това му беше тезата. Защо не сте казали на финансовия министър за тези срещи, които има директор на митниците. Неговият отговор беше, ми аз, ние ако съобщиме, нали, тя ще провалим операцията. Нали, ние от 2 години я водиме, сега тръгваме да я реализираме, ще провалим. С идеята, че, нали, финансовия министър ще сподели за директор на митниците. Тоест имаше много такива неща, които вероятно си имат логиката за хората, които са работили по операцията, но за мен това начина, по който бе разказано, ми изглеждаше като проблемно поведение на службата. Господин Кунев, връщам се към вас. Разбира се, добавете, ако имате някакъв коментар по отношение на казаното от господин Безлов, но казвате, шоуто ще продължи. Защо е шоу? Защо смятате, че е политическа постановка? От кого? Адресата е ясен? Или може би не? Не знам всъщност. Кажете го. Не, може би преди 2 седмици Антикорупционния фонд публикува на бившия директор на вътрешна сигурност неговите показания. Той, нали, първо беше в отбора на Гешев, след това рязко се обърна и точно преди Гешев да напусне, той даде едни показания, където обясни в детайли как му е било разпореждано, към кои медии, как да пуска информация. Нали? Как това, да намира свидетели анонимни. Да, всичко това, което гледаме в момента, той в тези показания го обяснил в няколко страници, едно към едно, че това е начина, по който според него работела, но това, което виждаме, че продължава да работи по този начин прокуратурата. Аз нямам съмнение, че тя го прави под давление на някакви политически натиски, дали идват от ГЕРБ или от ДПС. Има ли все не пак знаем, необходимост от обяснение по отношение на тези изтекли снимки изведнъж в медийното пространство, но все пак снимки с пудела, да, пачките, отделно Живко Коцев с часовника на ръка. И сега има аз не казвам, че няма притеснителни неща от снимките, които излизат, и ние не сме чули и логични и смислени обяснения, нито от господин Рашков, нито от Бойко Коцев до от Живко Коцев до момента. Това сигурно са едни други снимки. Се сетихте. Извинявайте. Не. Нито от Живко Коцев не сме чули логични обяснения или смислени обяснения, нито как такъв часовник се появява на ръката му, нито какво прави с тези хора в сауни и по плажове. И на плажовете, да. Нали, това те единствено, че е имало някакъв тип нечистоплътни взаимоотношения, нали, това така изглежда от тези снимки и трябва да рано или късно да се даде логично обяснение, иначе изглежда, че
всички от промяната се опитват да потулят цялото нещо. Така, защото има там едни неприятни истини. Така са излезли, но ако може да, нали, да не говорим повече за тях. Сега там според мен има действително проблемно поведение и бих казал на професионално поведение. Например, говорим за случая с директора на митниците и не мога да се среща с такива хора. Нали? При положение все пак, че ти имаш опит точно със специални разузнавателни средства. Нали? Срещаш се, водиш разговори, кой ще сменеш. Защото всъщност това е единственото, което го знаем с някаква достоверност, защото се появи в съда. Нали? Тези СРС-та и тези свидетели. Всичко останало е действително пуснато по този начин. Има снимки, те текат, нали, някакси. Така че според мен и двата случая има някакви неща, които са се случили. Нали, и в митницата, и по отношение на главния секретар. И разбира се, вие върху това може да построите всякакви конструкции и съответно да търсите някакви политически последици. Но, финални думи, да. Ориентирайте но, се двамата. Как да кажа, от друга страна, ако това не беше се появило, да кажем, както много такива истории се бяха скрити, също има проблем. Просто нещата трябва да се правят както трябва, според мен, а не политически. Да, и последно един друг елемент, който също така издава, че им, нали, не е ясно били какви са намеренията. Чисто процедурно ДАНС в момента, в който вече се появят доказателства за корупция, трябва да работи и с Комисията за противодействие на корупция, за която те разбираме, че са по неотложност тук преди две седмици, след двугодишно разследване, в която десетки висши служители, те имат подозрение и някаква информация за корупция, те не информират нито прокуратура, нито КПКОМПИ, старото, нали, Комисията за противодействие на корупция. Което, нали, за мен е големия урок, който поне ПП трябва да научат, е, че без една наистина реформа върху ДАНС, това остава една служба на самоуправление, която се вижда, че може да действа и зад гърба на премиер, зад гърба на всички министри и да си прави каквото си иска. Благодаря ви, господа, за този анализ. Ще, разбира се, проследим тази тема и в новините с всяка една нова информация. А сега, като казах новини, уважаеми зрители, време е именно за новините. Водещите теми до този час от днес. Гледаме и слушаме сега.